أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Абу Бакър разияллаху таала анху, разказвайки за него, как той освободил робите си. Няколко повече случки и събития ще ви разказвам. Абу Бакър, Надия и нейният дъщеря, двама бяха освободени от него. Те бяха робини от една мекийската. И Абу Бакър мина от нея. Иманка това казваше, че кълня се името на Бога, че няма свобода на теб. И тя каквото кълнеше, Абу Бакър каза: о, майка на това, кази, не кълни така. Тя каза: няма да. Ако ти так толкова мислиш, тогава купи двама и ги свободи. Абу Бакър каза, че колко пари ще вземеш за двете жени. Тя каза: толкова и толкова. Абу Бакър каза, че аз взех двете и сега двете са свободни. И след това каза, че дай на двама, каза, които бяха рубини, каза на двама, че дайте на нея брашно, дайте обратно на нея. И дали сега да тази брашно да тази и работа, която ние сега вършим, това да вършим и след това да идвам при вас. Абу Бакър каза: да, вие двете вършите така, помогнете на нея. Един път Абу Бакър беше до една рубиния, Бану Муаммар, Бану Ади беше племе от Бану Ади. Тази рубиния беше мусулманка. Умар бин Хаттаб наказваше на нега тия да отказва от ислама. Аз Умар не беше мусулманин през тези дни. Той биеше на нея, докато той нямаше сила повече. Казваше, че аз сега нямам сила повече да ти бия. И тя казваше: Бог ще върши така с теб. И след това Абу Бакър също купи нея и свободи на нея. В една традиция пише, че баща на Абу Бакър, Абу Кахафа, каза на него: о, моя син, аз гледам, че ти свободиш на робите, ако така искаш да вършиш, каквото ти вършиш, каквото ти тогава освободи на големите хора, силните хора, че те да стават с теб. Абу Бакър отговори, че о, моя любим баща, аз заради само искам радостта на Бога. Затова другите хора, които тълкуват Алама Куртуби, Алама Алуси каза,
че тези стихове бяха открити за Абу Бакър. И онзи, който на правия път харчи и има страх от Бога, и той казва истина за откровението на Бога, докато той има отношение, който е съперник и не се обръща внимание към това и отказва от добрината, той ще има наказание. И неговите пари, когато ще бъдат нарушени, този пари няма да помагат на него. И ние ще напътстваме. И наистина, най-накрая, край в нашите ръце и началото е в нашите ръце. Имайте страх от този огън. Няма да влиза в този огън онзи, който е много лош човек. И богобоязлив ще бъде пазен от този огън. Той харчи да пречисти своите сърце. И той не иска, че има, и той иска само благодат на Бога и така харчи по пътя на Бога. И Бог ще бъде доволен, Бог е доволен от него. Абу Бакър, разилата анху, който свободи роби, от тях Хазрат Аба бин Ард също беше. За Муслим Ауд, разилата анху, за Хубаб бин Ард каза, че другия последовател, който беше роб, той съблечи дрехите си да се капи. Някой гледа, че неговия гръб е толкова силен като той каза, че ти от кога има тази болест. Това е така като животно. Той усмихна. Хубаб се усмихна и каза, нямам болестта. Когато ние приехме исляма, то моя глава каза, че той лежеше на мен на обяд на пясъка и казваше, че да не вярваме в Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям. И така той беше на нас. И докато той нямаше, и той вземаше на нас на камените, в арабите, до къщите имаше на пунджаби езика кингър. Камени има, сложиха до стените на къщите, да стени бъдат по-силни и къщите да нямат вреда от вода. И този последовател каза, когато ние отказваме, казахме от ислама, хората много биха на нас, тогава сложики въжи в нашите крака, те така в полиците ни взеха, че до много години така беше жестоки хора с нас. Най-края Абу Бакър, той няма сила повече да претърпи тези неща. Той, продавайки имуществото си, свободи на него. И след това Абу Бакър, втория халиф, каза, тези роби, които вярваха в пророка саллаллаху алейхи ва саллям, бяха от различните народи. Някои бяха от Африка, Билал, руми като Сухайб, и християни като Джубер и Сухайб, и неверници се бяха Билал и Амар. Билал на него глава сложише на него на обед на топъл пясък или казваше на младите да стоят на неговите гърди. Когато Абу Бакър гледа тези жестоки неща, давайки пари, той свободи тези роби. Присърване към Хабша, Абу Бакър един път мислил за това, пише, когато бяха много мусулмани и ислам стана наяве, неверниците от своите племена дадоха проблеми на тези хора, които вярваха.
те искаха, че те да отказват от своята религия. Тогава пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза на вярващите, че отивайте в земята, Бог ще ви събира. Последователите казаха, че откъде да отиваме? Пророк каза, тук. И пророк саллаллаху към Хабша посочи. Раджаб 5 хиджри, 5 нави беше. Както пророк саллаллаху каза, 11 мъже и 4 жени преселваха. Мусулманите, когато преселваха към Хабша, Абу Бакър разилата анху, много проблеми дадоха на него. И той също мислил да преселва към Хабша. В Бухари пише, Айша разилата анха каза, когато мусулманите имаха много проблеми, и Абу Бакър той пътува към Хабша, когато на място Барко Римат пристигна. Барко Римат един град от Йемен, който до океана има към Ибн Дагна се среща с него. Той беше глава на Окара племе. Той питал Абу Бакър, къде отиваш? Абу Бакър каза, моя народ изгони на мен и аз искам да пътувам на земята и да се моля пред своя Бог. Ибн Дагна каза, като човек като теб не трябва да излиза от града си. Ти имаш тези атрибути, които другите нямат. И ти си добър с бедните и даваш, помагаш на гостоприемлив си, помагаш на бедните. И за помагаш на проблемите. Тук превод има, че даваш пари на и си добър с роднините си и помагаш на бедните и гостоприемлив си и помагаш по пътя на истината. След това той каза, аз вземам в своята защита, айде да се връщаме и там да се молиш. Ибн Дагна също върви с Абу Бакър, дойдоха в Мека. И на главите на курешите каза на тях, Абу Бакър е такъв човек, че не трябва да излиза от града и не трябва да изгоните на него от града. Ви изгоните такъв човек, който има такива атрибути, които другите нямат. И той е добър с бедните, той е добър с роднините си, гостоприемлив е и помага на времето на проблеми. И така курешите приеха моба на Ибн Дагна и дадоха мир на Абу Бакър и каза на Ибн Дагна, кажи на Абу Бакър, че той трябва да се моли в къщата си, там да се моли, никаквото иска да рецитира. Но не трябва да рецитира пред нас и с високия глас да не рецитира. Ние имам страх нашите мъже и нашите жени и дъщери и ще вярват в него. Така Абу Бакър в къщата си се молеше. Наяве след малко време Абу Бакър мислил, той прави една джамия в двора си и той се молеше в двора си и рецитираше и мъже, жени и малки децата дойдоха при него. Те се очудваха, гледайки на Абу Бакър и гледайки на Абу Бакър, че той много плачеше. Когато рецитираше Корана, той плачеше. И главите на курешите, гледайки това, те имах притеснение. Те казаха Ибн Дагна, ела при нас. Ибн Дагна дойде и каза, че ние дадохме мир на Абу Бакър за това условие, че в своята къща той трябва да се моли. Но той не пази това условие и в двора той прави джамия и молитва и Коран рецитира на висок глас. Ние имаме страх, че нашите момчета и нашите жени ще имат изпитания, ако ти отива при него.
че той в стаята ще се моли, трябва да се моли. Но ако той наяве и иска да се моли, тогава кажи на него, че да се връща твоята защита на теб. Защото ние не харесваме това, че да воюваме с теб и на Абу Бакър. Няма да позволим той да се моли на Яве. Зато Айша каза, Ибн Дагна дойде при Абу Бакър и каза, че вие знаете това условие, за което аз правих този договор, или вие да стоите в къщата си, или дайте защитата на мен моя. Аз не харесвам, че раби да слушат на когото аз дадох защита и с него не пазя договора си. Абу Бакър каза, аз вашата защита давам на вас и търся защита от моя Бог. Абу Бакър тази джамия, която прави на своя договор, в Сахи Бухари Умдатул Кари пише, тази джамия беше до стените на къщата. Това беше първата джамия, беше, която в исляма беше. Муслим Ауд разияллаху таала анху каза, Абу Бакър, човек като него, целия Макка беше под неговите добрини. Той харчеше да освободи на роби. Той един път изостави Мека и отиде. Една глава се срещна него по пътя и каза, че Абу Бакър, къде отиваш? Той каза, че в този град няма мир. Аз отивам на друго място. Тази глава каза, човек като теб, ако се излиза от града, тогава този град ще бъде нарушен. Аз давам защита. Ела с мен в града. Той се върна в града. Сутрин, когато стоеше и рецитираше Корана, и деца и жени слушаха до стените. Той, когато рецитираше, той плачеше. Имаше болка в своето сърце. И всеки мъж, жена и деца знаеше тези думи на Коран, защото Коран беше на арабски език. И това действаше на сърцата на слушателите. Така имаше шум в Мека. Сега всичките хора ще станат мусулмани, слушайки Корана и слушайки неговия глас. Те ще остават своята бащина религия. И така става с Ахмадите в няколко държави, особено в Пакистан. Ако гледат, че той рецитира Корана и намаз, и много строги наказания има за един Ахмади, ако той се моли или рецитира Корана. Хората отидоха при този човек и казаха, че защо ти вземеш на него защитата си? Този глава каза, на Абу Бакър каза, че вие не трябва да рецитирате Корана така, хората си ядосват в Мека. Абу Бакър каза, тогава вземи защитата си обратно, аз няма да оставя тази работа. Тогава тази глава взе своята защита обратно. Шейб Аби Талиб, Абу Бакър беше с пророка саллаллаху алейхи ва саллям. Курешите да спират с обещанието за единствено Бога, когато те опитваха с всичките си усилия и нямаха успех, те на Бану Хашим и на Бану Муталиб казаха, ще правят бойкот. И така в книгата Сират Хатмун Набиин пише, Курешите, имайки съвет с един на друг, и всичките хора трябва да отклоняват от връзката си с него. Ако те няма да оставят така, тогава те трябва да бъдат затворени на едно място. Мухаррам 7 Нави и написаха един договор, че никой човек с Бану Хашим и Бану Муталиб няма да прави роднина и няма да ги продава и няма да купи от тях и нито да им даде храна и няма да има отношение с тях. Това същото с някои Ахмади така отнасят в няколко места. Докато там пише, докато Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям ставайки на него, да не дадат на него на тях
този договор племе Бану Кинана също беше с Крайшите, написаха и всичките глави подписаха и като едно народния договор сложиха на стената на Каба. И пророк саллаллаху алейхи ва саллям и всичките Бану Хашим и Бану Муталиб, дали мусулмани или не мусулмани, освен чичу на Мухаммад саллаллаху алейхи, който отиде към Курайшите, Шейб Аби Талиб, който беше една долина, там отидоха. И двете големи племена, те изоставиха живота на Мека и в Шейб Аби Талиб, който беше долина за Бану Хашим, там като прениците бяха няколко мусулмани в Мека бяха. Те също бяха с пророка. В тези много трудни положения Абу Бакър не изостави на пророка саллаллаху алейхи ва саллям. Хазрат Шах Валиуллах рахматуллах алейхи каза, когато Курайшите се срещнаха за болка на пророка саллаллаху алейхи ва саллям и написаха нещо. Садик в това положение беше с пророка саллаллаху алейхи ва саллям. За това събитие Абу Талиб написал тази поема, тези стихове. Сала той изпратен Сахал бин обратно, Абу Бакър и Мухаммад се радваха. Когато Курайшите свърши този байкат, това Абу Талиб тези стихове рецитирал. Този стих беше тези, че байкат свърши и пророк саллаллаху алейхи ва саллям и Абу Бакър двама и сега имат другите работи и се радват. Голибатур Рум, предсказание и хората имаха условия. Ибн Бас на думите на Бога Алиф Лам Мим, Голибатур Рум. Фи Аднал Аз има пише Голибат и Галабат. Той каза Голибат и Галабат, че неверниците харесваха, че ираните да побеждават на хората на Рум, защото те и ираните вярваха идолите. Мусулманите харесваха, че хората на Рум да побеждават над ираните, защото те бяха хората на книга. И Абу Бакър каза тези неща на пророка саллаллаху алейхи ва саллям, каза, че наистина те ще побеждават. Абу Бакър каза на него, каза, и между нас и на вас, на враговете, на неверниците, ако ние ще побеждаваме, и за нас това ще стане, ако вие побеждавате, за вас това и това ще стане. Така правиха условия. 5 години казаха, но те не можаха да побеждават. Те казаха това на пророка саллаллаху алейхи ва саллям. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, те повече защо не каза, че 10 години бяха, може би, в Тирмизи. Там пише това. В Сахих Бухари една традиция пише, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям такива 4 предсказания, които избъдваха с много велико нещо. В победа на Рум също има. Ибн Масуд каза, че ние бяхме до Абдулла бин Масуд. Той каза, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям, когато гледа, че хората се обръщат, каза, че о мой Бог, както глад беше в времето на Юсуф, те трябва да има същия глад. Тогава те имаха такъв глад, който унищожава всички неща, докато най-накрая
те ядоха най-лошите неща, който гледаше към небето, и той само гледаше дим заради града. И там Абу Суфян дойде при него и каза, че Мухаммад саллалаху алейхи ва саллям, вие починявайте на своя Бог и заповядвате да се добри с родина. Вашия народ сега унищожен. Се молите на Бога, да се молите за тях. Бог каза, че чакай на този, че когато един дим ще има на небето, тогава ние ще наказваме. Този беше в Бадър. И за дим и наказание дойде от Бога за тях. И румите всичките избъдваха нещата, преказания. Тълкувайки тази традиция, Алама Бадруddin Ени пише за голебата Рум, когато имаше битка между румите и ираните, мусулманите харесваха румите да побеждават, защото хората на Рум бяха хора на книга, Божия книга, и курайшите харесваха на ираните, защото хората на Ирана също служиха пред идолите и курайшите също служиха идолите. Между Абу Джахал и Абу Бакр имаха условия, че в толкова години ще гледаме резултат. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, там пише бизун. Бизун и 7 години или 9 години. Трябва увеличава и времето. Абу Бакр така прави. И хората на румите побеждаваха. Бог каза, क्योंकि वो अहले रोम अहले किताब थे, जबकि कुफार कुरैश अहले फारस की फतह को पसंद करते थे, क्योंकि वो अहले फारस मजूसी थे और कुफार कुरैश भी बुतों की इबादत करते थे. बस इस बात पर हज़रत अबू बकर और अबू जहल के दरमियान शर्त लग गई, यानी उन्होंने किसी चीज़ पर आपस में चंद साल की मदद मुकर्रर कर ली. रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, че аналаламо аз Бог съм всезнаещ, румите ще побеждават до близкия земя. Те пак ще побеждават в от 3 до 9 години време. И в началото и на накрая има заповедите на Бога. И в този ден вярващите ще се радват с победите си. И той каза, че условието за това беше позволено. Мирза Башир Ахмад пише, преди исляма и в началото на исляма в света най-силните хора и най-голяма държави бяха и държавата на Фарис и на румите. И фарсите беше в изтока на арабите и Рум в север и запад. Те бяха близко до един друг и те воюваха помежду си по това време също. Разказват, когато беше това предсказание по това време и султанът Фарс побеждава на румите и много земя взе от тях и побеждаваше на тях. Курайшите вярваха идолите и фарсите също бяха до тази религия. И курайшите много се радваха за победите на фарсите, но мусулманите имаха меко сърце към румите, защото те бяха християни и те бяха хората на книгата. И те бяха много близо до мусулманите в такова време. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям и вземайки израни от Бога даде предсказание, че сега фарсите побеждават на румите, но след няколко години те ще побеждават на фарсите и вярващите се радват. Слушайки това, мусулманите Абу Бакр особено разказват в Мека зови, че нашия Бог каза, че скоро
румите ще победяват на фарсите. Курайшите дадоха отговор, че ако това е истина, тогава трябва да имаме условия. По това време не беше забранено в исляма. Абу Бакър прие това и голямите на хора и между Абу Бакър за няколко камели казаха, че в 6 години така трябва да стане. Но когато пророк саллаллаху алейхи ва саллям знаел това, той каза, че това не е правилно 6 години. Бог каза, бизе синин, думите Бог каза, който в арабийски език от 3 до 9 години използват тези думи. По това време, когато пророк саллаллаху алейхи ва саллям беше в Мека и той не преселил към Медина. След това в същото време и битката има друга страна и румите побеждаваха над ираните и взеха обратно своята земя. И след хиджрат преселване беше победата на румите. А Муслим Мауд разилата рано каза, че пророк саллаллаху беше в Мека, когато беше това тайно на арабите, ираните побеждаваха над румите. Мекийците много страдаваха, че ние също не вярваме в един Бог и те също не вярват. Това означава, че макиите те ще побеждават над Мека. Така те мислиха. Но Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям на него Бог каза, че колибатир рум фи адна лазе. उसके बाद मुकर्रर मियाद के अंदर अंदर ही जंग ने अचानक पलटा खाया और रूम ने फारस को जेर करके थोड़ी अरसे में ही че държават румите. Наистина те има сражение, но това не е последно сражение. И след 9 години румите ще побеждават над ираните. И така макейците много подиграваха, докато с Абу Бакър някой неверници каза, че 100 камили ще има условия. Ако румите ще имат развитие, тогава ние ще дадем 100 камили на теб. Ако няма стане така, ти ще дадеш на нас 100 камили. Че нямаше по това време да мисля, че това предсказание ще избъдва. И след сражение на румите и назад отиваше ираните до океана Мамура, до там пристигнаха Константиния. И нямаше връзка с другите държави. И Рум само беше затворен, но избъдваха думите на Бога и така те избъдваха, че в това положение, когато отчаиваха, румите със своите на последна битка от Константиния излиза до страна на Ишия, воюва с ираните. Румите, въпреки че в броите те бяха малко, като Коран предсказа, те побеждаваха над ираните. Ирани така излиза от там, че те само пристигнаха до Ирана и румите пак в Африка и другите руми побеждаваха. Обещания Масия алейхи салату ва салам каза, когато Абу Бакър Сидик разиаллаху таала анху има това след Абу Джахел и в Корана, който предсказание има, това беше, че каза в 3 години така ще стане. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям, имайки знание, веднага каза, че каза на Абу Бакър, бизе синин означава до 9 години това продължи. След това пред премина пророк се представи се пред дирижата си и Абу Бакър с него беше, когато Бог за победа на своята религия и уважение да дава на своя пророк и да изпълнява своето договор. Пророк в Хаджлика излиза навън
и в племе на Ансар. Ос и Хазрат се срещна с тях в дените на Хаджлак. Той представи себе си, както в година той така правеше. В една традиция пише, Али бин Абу Талиб каза, че когато Бог на своя пророк саллаллаху алейхи ва саллям дал заповед, че той себе си пред племена на арабите представи, аз и Абу Бакър sa пророка саллаллаху отидем към Мина. Ние пристигнахме до събрание на арабите. Абу Бакър преди. Той много беше известен. Те питаха от коя народ сте. Той каза, че от племе Рабия. Абу Бакър пита, от коя колона Рабия. Те казаха Зохр. След това Али каза, ние за Ос и Хазрат отидохме. Те бяха онези хора, на които пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, те са ансари. Защото те дадоха защита на него и помогнаха на него. Али каза, че ние не станахме, че тези хора правиха бейт на пророка саллаллаху алейхи ва саллям. От друга традиция пише, Али разияллаху анху каза, когато Бог на своя пророк саллаллаху алейхи ва саллям дал заповед, че отивай при племена арабите, пророк съм излиза това. Аз и Абу Бакър също бяхме с него. Ние пристигнахме на събрание, където имаше мир. Хората, те бяха велики хора и добри хора. Абу Бакър пита, че вие от кое племе сте? Те казаха, ние Бану Шайбан бин Салиба сме. Абу Бакър се обръщайки към пророка каза, че моя баща и майка даде живот на теб, че те са много велики хора от своя народ. Мафрук бин Амр, Мусанна бин Хариса, Хани бин Кабиса и Нуман бин Шрик бяха. Пророк съвсем пред тях рецитира този стих. سکینت و وقار تھا. وہ لوگ بلند مقدرت والے اور ذی وجاہت تھے. حضرت ابوبکر نے ان سے پوچھا, تم لوگ کس قبیلے سے تعلق رکھتے ہو؟ انہوں نے کہا, ہم بنو شیبان بن ثعلبہ میں سے ہیں. حضرت ابوبکر نے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف متوجہ ہو کر کہا, میرے ماں باپ آپ پر قربان, ان کی قوم میں اس سے بڑھ کر کوئی اور معزز نہیں. ان لوگوں میں مفروق بن عمر, مسنہ بن حارثہ, حانی بن قبیصہ اور نوبان بن شریک تھے. Преводът кажи, ела да рецитирам пред вас, Бог, който забранява за вас, че да не правите равни с Бога, и каза, че с родителите отнася за добро и за предприятие да не убивате своя народ. Ние даваме храна на теб и на тях също. За лошите неща, които са явни, които са скрити, изоставете на тях, не приближавайте от тях и на този живот, на който Бог дава уен да убивате него, но с правото. И това е за заповеди, вие да използвате разума си. Тогава Мафрук каза, че тези думи не са от земята, ако това беше на земята, ние трябва да разбираме. След това пророк съвсем този стих рецитира. Наистина Бог заповядва за справедливостта и за добрина с родителите и от лошите неща и от греховете забранява. Той посветва на вас, че вие да вземете този съвет. Слушайки тези думи, Мафрук каза, о хората на Куреш, моя брат, че вие викахте към добрината. Наистина този народ лъже, който отказва от вас и помогнаха срещу вас. Мусанна каза, ние слушахме на вас, о моя брат на Курешите, вие говорихте с много добър начин. Тези неща, които вие казахте, те действат на моето сърце, но не имам договор с Кисра, нито ние вършим нищо добро.
и нито си дадем защита на някой нещо ново. На когото вие искате, то е, който саре няма да харесват. Ако вие искате, че до арабите ние да помагаме на вас и да защитаваме вас, тогава ние ще правим така. Тогава пророк съм казал на тях, че това е договор много добър, защото и вие казахте за истината. Това се вярва в религия, на когото Бог защитава. Тогава пророк съм взе ръцете на Абу Бакър и се върна от там. В една традиция пише, че пророк съм казал, че вие какво мислите? Ако малко време Бог, че Кисра и даде тези държави на вас, техните жени да дадат пари вас, дали вие ще хвалите на Бога? Случай, който е казал, че ние сме готови. То е така се кърна, че Бог, вижте, че по думите на пророка се избъдваха думи по думи, този мусулман, който имаше страх от Кисра, че той нямаше сила да прие исляма. След малко време, по времето на Абу Бакър, той воюваше с Кисра. Мусулман бин Харса и беше глава, който победава над Кисра и избъдва думите на пророка саллаллаху алейхи ва саллям. И в Аджрак има такава традиция, когато племе Бакър бин Вайл дойде в Мека, тогава пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза на Абу Бакър, че трябва да отиваме пред тези хора и представете на мен пред него. И Абу Бакър отиде при тях и представи на пророка пред тях. Тогава пророк проповядва на тях за исляма. Другите неща ще разказвам иншалла. Днес за ахмедите в Афганистан искам да се молите за тях. Те имат много проблеми. Няколко те принеси мъже и жени много проблеми в мъжете, които са свободни. Те не са в своите къщи, да не вземат на тях. Нека Бог да улеснява на тях и да ги пази от тези лоши. Да се молите ахмедите в Пакистан, там също. Има не е хубаво положение, има различните събития. Хората, които дават болки на ахмедите. И така да се молите на света, да разбират на обещания Масия алейхи салам и хора да знаят да познават своя повелител. След това ще разказвам няколко починалите хора. Първо Алхаджи Абдурахман Идин Сахиб, секти Мурема и Афсад Джаса беше в Гана. Ганиен бе 80 годишен беше, той почина и лилляхи ва инна илайхи раджиун. Двама бяха родители, бяха ахмади. Той учи много хубаво от Египта. И след това от Египта той започва работата си и в различните фирми. Тук идвайки в Гана, големите фирми, като менеджер той работи. След това в Найджерия малко време работи и след това той имаше своята фирма, която той беше директор. Много добър и скромен човек беше в джамата. Той служи с много добър начин. Целия живот той на различни места служеше. Винаги починяваше на джамата и винаги казваше лабек. Той казваше, че винаги починяваше и сутрин, идвайки рано време мишен, казваше на Мир Сахиб, дайте работата и вършете работа и след това отиваше на своя работа. Грейд Акра регион, друго време той беше председател. След това
89 година до 98 година Маджлис Зарулlah Садър. Секретар Мурема беше дълго време. Афсал Джаса Силана, той работи и до смъртта си National Trust той служеше. Винаги беше готов да помага на всичките, много раздаваше по пътя на Бога. Той помагаше не само на роднините, но членовете на джамата и на другите хора, уморла и на другите хора помагаше той. Беше много силна, имаше много силна връзка с джамата и с халифа. Винаги и гледаше на джамата и нямаше страх от враговете си. Се молеше тахаджуд намаз, постоянно се молеше. И винаги той се молеше тахаджуд. Беше муши и раздаваше данъка закат. Жена, 5 синове и 5 дъщери изостави той след себе си. Раби Хафиз Мубашир Ахмед пише Гана. Той беше много разумен човек. Малко говореше, но говореше с много добър начин. В събрание каза, всеки говореше, беше едно нещо. Той дълго говориха хора. Той служеше мълчаливо, когато той говори. Той каза, за това има решение от халифа. Затова не трябва да говорим така. Когато халифа решава, тогава не трябва да казвам друго нещо. И ние трябва да подчиняваме на това. Такива добри хора Бог дал в далечното място. Следващия ще разказвам Азяб Али Мухаммад Али Джабали. Миналата ден почина и на Лилахи Раджиун. От Урдун беше. Сад Сайб Урдун пише. 2010 година прави бед. Той беше сами Ахмади. И като традиция тук. И жена му също на Ахмади. Астагдас Масия Маула Салату Аслам за Ахмади за хилафът. Той имаше силна вяра като планини. Много врагове бяха срещу него, но той имаше твърди стъпки. Ахмадият хилафът имаше много сила и със сила защитаваше. Той имаше много проповядваше, учеше през нощта. Той говореше за другите и така и за роднини и много хора говориха с него за религията. Той имаше диабетик и много проблеми имаше. И тази властта така той почина. Някои роднини казваха в тази болест. Заради Ахмади ти си така. Изостави Ахмадият, че в страшния съд ще свидетелствам за теб. Тогава той се моли и казваше, че о мой Бог, че така да даде смърт, че аз съм Ахмади мусулманин. Следващия се разказвам господин Дин Мухаммад Шахид, който беше в Канада. 99 годишен беше. Миналата година почина и на Лилахи на Лилахи Раджиун. В неговото семейство Ахмадият чрез баща му дойде, който прави бе 1938 година. 1930 година неговия баща взе на него в Кадиян в събранието, като баща му, гледайки положението за учението, той също иска се да учи, гледайки това в Кадиян, в изостави на него пари Мир Исаак Сахиб. Изостави, когато беше 11 годишно момче. Там той учи. 1953 година свърши шахид в Пакистан, различни държави, като мураби работи. 3-4 години в Джазайр, Фиджи, Мишин Чачач беше. В Рава дълго време,
като прес-секретари работи. Пише 4 книги. Много статии той пише. Много проповядваше. Новите неща той прави. Беше муси. Жена, двама синове и 3 дъщери изостави. Следващо се разказвам. Господин Мия Рафик Ахмед Сахиб, който беше работник в офис Джалса Салана, 87 годишен беше. Той почина миналите години. Инна лилляхи ва инна илайхи раджиун. Баща му Мия Башир Ахмед беше мархум. Преди Пакистан той присърви ко Кадиян, живееше в Койта и Амир Джамаат Койта. Баща му като работи. Семейство Мия Рафик хан Сахиб, дядо му Хазрат доктор Абдулла Сахиб, последовател на обещания Месия със стана. В 1960 година Мия Рафик хан Сахиб от Инженеринг коледж Лахор, BSc свърши от Mechanical Engineering. След това различните работи в Танзания, 10-15 години там. 10 години той прекарал в Танзания. След това малко време в компания работи и учеше също. В Танзания също той като секретар Мал работи. 86 година като вакфе арзи работи в Джалса Салана и 87 година постоянно той стана работник в офис Джалса Салана и 89 година давайки своя живот като офис Джалса Салана като техникал работа той вършеше и до смъртта си той работеше там. Третия халиф прави неговия сватба. И Морана Абдул Ата Сахиб рецитира неговия ника. 3 синове и една дъщеря Бог даде на него. Неговия син каза, ако някой говореше срещу джамата, той спираше и забраняваше. С халифата имаше много силна връзка. В някой гост каза, че тази къща, която тази много малка. Ако ви каза, вие каза, че ако джамат ще ми даде полето, там ще живея. Няма да искам себе си от джамата. Неговия син каза, че след смъртта на баща, че ние знаем тази трибут, той скрито помагаше на някои бедни хора. Малкият син каза, спазваше тахаджуд молитва, рецитираше Корана, много меко сърце имаше, много преданост имаше, истина говореше и подчиняваше на халифа и много силна. Аз също гледах това. Много добър човек беше и много скромно работеше своята работа и със силна връзка той изпълняваше думите на байта си. И така питваше, че парите на джамата как да пазят, как малко да харчат и повече полза да има за джамата. Той прави няколко машини за хляба да приготвят. Също пише, за когато имаше проблеми, винаги беше много търпелив. В времето на такива той рецитираше Корана. Той нямаше болка преди смъртта си и много силно работеше, преди разказах. Следващо ще разказвам госпожа Канта Зафар, Мукаррам Есанулла Зафар Сахиб, беше жена на него. В миналите дни в една катастрофа тя почина. Инна лилляхи ва инна илайхи раджиун.
1941 година тя се роди. Чодри Азамир Сахиб беше баща й. Чодри Факир Мусай беше дядо. След партишън, като Назар Умуряма той работи. Тя имаше много атрибути с халифа, много силна и твърда връзка. И тя също разказва това. Много рецитираше Корана с пророка Салалалаху и обещания Месия. Тя много силна обичаше в своите деца. Тя опитваше да те също да имат този обич. Тя беше с благословен Бог Мусия. Мъж и две дъщери тя изостави. Един син също. Преди няколко години той почина. Тя беше много търпелива за това. Инамула Коса Сахиб, Мураби Австралия пише, когато беше в Америка, имаха класове за Корана, постоянно идваше и от дълго разстояние идваше. PhD доктор беше тя, но много скромна беше. Не беше горделива и помагаше на много бедни с мисионерите, като майка беше. И с много уважение тя се срещаше и много скромна беше. На лъжна тя казваше, там като представя се обувки, ако не представиха, тя върши тази работа. Освен това тя пречистваше джамията. Каза, че тя не беше горделива. Много скромна жена беше. С много добър начин отнася се всичките. Не се ядосваше другите. И беше добра с всеки. И казваше да нека Бог да прощава на всичките починали хора, увеличава техните места в рая и техните постъпки да вървят по техните постъпки. Амин. लजना को अक्सर कहा करती थी कि जूते रखने की जगह जो है वहाँ जूते रखो, और अगर जो नहीं रखता था तो खुद उठा कर ये काम भी कर लिया करती थी. इसके अलावा भी मस्जिद की सफाई वगैरह काम भी बड़ी आजिज़ी से किया करती थी. कहते हैं कि तकब्बुर या दिखावा नहीं था बिल्कुल. बहुत सादा लिबास पहनती, बहुत उम्दा तरीक़ से पेश आती, किसी से ना कोई नाराज़गी नहीं थी, हर एक से बहुत उम्दा तरीक़ से पेश आती थी. खिलाफत की तरफ से होने वाली हर तारीख पर लबैक कहती थी. अल्लाह ताला इन तमाम मरहूमीन के मग़फ़िरत और रहम का सलूक फरमाए, दर्जात बुलंद करे, इनकी नस्लों को भी इनके नक्श कदम पर चलने की तौफ़ीक़ अता फरमाए. अल्हम्दुलिल्लाह नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तग़फिरुहु व नुमिनु बिही व नतवक्कलु अलैहि व नऊज़ु बिल्लाहि मिन शुरूरि अनफुसिना व मिन सय्यिआति अअमालिना. मन यहदिहिल्लाहु फला मुदिल्ल लहु ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.